Всички сме чували за галския петел. Той краси не само фланелките на националните отбори в различни спортове, а и символ на гордостта на Франция. Нищо, че от време на време бива оскубван, например, когато Господ беше българин. Преди няколко години един такъв петел на име Морис стигна до Върховния съд в Париж, който постанови, че кукуригането му на село си е съвсем в реда на нещата и пришълците от големия град, които търсят спокойствие и тишина сред селската идилия, да се съобразяват, ако обичат, с тези звуци. По-малко известен е фактът, че Франция си има и своя национална кокошка, отцветена като нейния трикольор с синьо, бяло и червено. При тази птица подредбата на цветовете не отговаря съвсем на националния флаг, защото най-отгоре е червеното, гребенът. По-надолу следва чисто бялото оперение, а най-долу е синьото, кокошите крака. Тази кокошка се казва Пул де Брес, т.е. кокошка от Брес и е нещо като свещения грал в изкуството да сготвиш пилешко месо. Както подсказва името, родината е в региона Брес, в департамента Н, разположен северо-източно от град Лион, между река Сона и планината Юра. В следващите няколко предавания ще се спрем на кулинарното наследство на Лион и околностите му, тъй като той е сред най-богатите и с едва ли не най-голямото влияние на кулинарната слава на Франция. Но да се върнем на кокошката. Историята на расата започва преди повече от 2400 години, когато регионът за пръв път е завладян от римляните. Нашествениците имат обичая да се движат с добитъка си, в това число и пернат, а тогавашните местни раси асимилират много добре новите гени и така се ражда новия вид. За пръв път в писмен източник домашните птици с името Брес се споменават обаче чак през 1591 година. Намираме текста в църковните регистри на градчето Бур-ан-Брес, където е записано, че жителите му предлагат две дозини тлъсти домашни птици на маркиз де Трефор, за гдето прогонил савойските войски. Една легенда, разказвана в региона, твърди, че веднъж крал Анри IV спрял в Брес и съблазнен от вкуса на поднесените му кокошки се заклел, че ще направи така, че поданиците му винаги да могат да слагат едно пиле в тенджерата. Монархът стига до там, че през 1601 година повелява тези птици да не се отглеждат никъде другаде в неговото кралство, освен в този регион. Това се смята и за първата в историята апелясион д'оригин, т.е. наименование за произход, утвърдено от властите. За да достигнат обаче световната си слава, тези птици се нуждаят от намесата на още по-височайша особа. Ако не е държавен глава, тогава може да е само някой прочут готвач. И в случая това е Жан-Антелм Бриа Саварен, станал известен във Франция и по цял свят като бащата на съвременната кухня. През 1825 година той публикува своята физиология на вкуса, в която класира кокошките от Прес на първо място и им дава името кралицата на домашните птици на кралете. Самият Жан Антелм е родон от Беле, съвсем близо до Лион и съответно до Брес, и макар че учи за адвокат, става един от най-известните готвачи в своята родина. Както вече казахме, кокошките от Брес са с бяла перушина, срещат се обаче и черни и сиви. За кулинарни цели се отглеждат най-вече белите, смятани за много адаптивни към околната среда и снасящи редовно големи яйца. Птиците са активни и непрекъснато щъкат насам-натам в търцене на храна, но рядко се издигат във въздуха. Женските имат по-малък гребен, килнат на една страна, докато при петлите той е по-голям и стърчи право нагоре. Те са и по-тежки, като достигат между 2 кила и 2 кила и половина. Маркетинговият успех на кокошките започва близо 40 години след като Бриа Саварен ги споменава в своята книга. През 1862 116 фермери от региона участват в Лион в надпревара, организирана от местен вълможа, на която представят 591 птици. Две години по-късно кокошките от Брес печелят всички награди на друго изложение в Пуаси, като побеждават конкуренцията от Нормандия и други краища на Франция. Пресата реагира с огромен ентусиазъм, като вестник Ла Насион пише: всички останали раси бледнеят пред тези от департамента Н, отличаващите се със своите бели пера и събуждащи апетита на зрителя.
За да се утвърди тази победа, в края на същата година в Париж се организира дегустация със специалитети, приготвени с птици от Брес и други региони. След богата гощавка, журито единодушно присъжда първото място на белите кокошки, които веднага завладяват сърцата и непцетата на разглезените парижани. Оттам насетне възходът няма край, а славата се отразява и в цената, която в момента се движи около 52 евро за птица с тегло 1,7 кг. Да ви е сладко!